Просто казвайте какво искате. Fortnite ли искате, Brawl Stars ли искате, Roblox ли искате. Пишете просто в коментарите какво искате. Какво искате? Ще направя каквото искате просто. Шортове, какво искате. Просто пишете долу в коментарите какво искате и аз ще изпълня желанието ви. Който коментар събере най-много лайкове, ще направим неговата идея. Но не се сърдете, ще направи и на другите идеи. Буквално. И на другите хора ще направи идеите. Всички идеи. Затова събирайте колкото се може повече коментари, лайквайте, споделяйте и най-важното да се абонирате с камбанката, за да получавате известия, когато качвам нов шорт или ново видео. Айде, до следващото видео и довиждане!